Здравейте! Ето че тази сутрин отново се намираме на река Струма. Река Струма съвсем естествено през зимата предлага понякога доста добри условия за риболов на скобари и то на трофейни скобари. Това лято беше доста така сухо, дъждовете бяха малко, есента също продължи да бъде такава, което направи риболова по реките, както по Струма, така и по множество други реки, така и на Искъра, и на Янтра, и във вътрешността на страната, разбира се, на доста от реките, риболова много, много труден. На много места имаше риби, виждаха се в прозрачната вода, мрени, скобари и така нататък, кефали, но резултатите бяха доста слаби. Това, разбира се, не е много добре, докато не почнаха да валят някакви дъждове. За съжаление, обаче, дъждовете се забавиха, те практически започнаха да валят както трябва в началото на зимата. Тогава пък дойдоха много големи води, много сериозни дъждове, наводнения и практически времето, подходящото време за риболов на реките се оказа много-много късо. Едва сега, около Коледа, искам да кажа, че днес е бъдни вечер, сега около Коледа започнаха да се правят добри риболови, може би от преди около седмица вече се правят така традиционно добри риболови, поне по река Струма. Разбира се, и по другите реки също големите води вече отминаха, температурите на въздуха през нощта падат под нулата, докато през деня така се качват до 5, 6, 8, в някои дни до 10 градуса. Време, което е идеално да прекараме няколко часа на реката. Сега, докато вкъщи приготвят постните яденета, ние пък сме за някоя вегетарианска риба. Нали? Напоследък веганите са много популярните и ние така. Малко от риболова на хищници ще минеме на риболова на мирни риби. Между мирните риби, така една от най-трудно ловимите, според мен поне е скобара и то е едри скобар. Сега през зимата скобара престава да се храни поне не до такава степен с водорасли и с зоо и фитопланктон, нещо, което прави цяло лято. Сега започва вече да обръща внимание и на нашата стръв, независимо от дали това са черви, троха, хляб, парче сланина и така нататък. В последните години мога да кажа, че определено риболова на троха е може би най-резултатен, поне по река Струма. За разлика от река Искър и Дунавския басейн, на Огоста също се лови доста на черви, но тук на Струма в последните години риболова на черви може да води до улов на черни мрени, но не и на скобари, или поне скобари се закачат много рядко. Скобарите са си вегани и ние днес ще им предложим, разбира се, вегетарианско меню. Поне за начало. Тук на реката днес съм с двама мои много добри приятели. Иво Янков, познавате го много добре. И Валентин Колев. Валю Колю е така един от домакините, един от хазяите, така ако мога да се нарекат, на река Струма или по-точно на участъка Бяло поле, вира, който виждате зад гърба ми. Това си е министъра на скобарите, няма какво се лъжи.
Здраво на министъра! Казах къде е кълбата на Калуян, му казах преди да сме дошли къде ще застане и къде ще кълбата. Помниш ли Калуян? Трябва да има човек страшно голямо търпение да се занимава с тия риби. Да ги храни, да ги пази тишина, да ги дебне и да ги лови. Това се превръща половината не в риболов, а в лов на трофейни Whitefish. Какво фанак бе това? Какво е това нещо? Абе няма как да го извадиш по-бързо. Аз усещам, че ако забързам схемата, веднага ще изпука за всичко. До крайен предел е натегнато. Същия картун. Проблем е с тия риби. Отсекъде всичко е проблем, човек. И то не е толкова голямо, ама е много сина. Ама пак е над кило, като другия. Кънчето се състои, това най-опростеното нещо. Не е нещо сложно. Пувка 2 грама. И 2 грама пувка от тия нашите си пувки. Дец ми си... Да, 2 грама с по-дебел кил, по-стабилна, по-здрава пувка. С куха антена, устойчива на течение. Куха антена не е от най-дебелите. 2,5. Там е 2,5 някъде. 2,5 и отежнението си е класическо. По-различното е това, че има троен вирбел в случай, защото имахме такъв. То вирбел ми го даде някой миналия път на река Искър, защото аз моите си ги бях забравил и той си остана на... Той е министъра на туризма? Да, министъра на туризма с аржентинската скара. Тя тази трохичка стана с малко тревичка, то стана тука. Ето. Ми прегъвам го и гледам да седи на куката, да закрие куката. И трябва не много малка кука, трябва да е поне 12 номер, даже там 14 или 12, защото иначе хляба не може да седи добре. С по-малката кука, ако ловиме, трябва да ловиме на по-малка стръв. За да може хлебчето да седи правилно. А в случая тук рибите в това течение, в тази дълбочина са много силни и са над килограм всичките риби, които кълват в момента. И затова е по-удачно повода да е поне 0,12 и куката да е поне 12 номер. Защото иначе рискуваме да имаме много изпуснати риби.
Чао! Поминали се, добър вече. Да. Този звук ми е до болка познат. Не, аз го усетих, не можах да го фана. Е, това става по някой път, когато хлябът, който е сложен за стръв, е голям, а куката е малка. Точно за това трябва куката да бъде по-голяма. Тук в случая трябва за тази троха куката да е минимум десетка. Стигал съм и до 8 номер, което вече не е добре, защото 8 номер е голяма кука и почва да се разландистват. Бутат го и не искат да го лапнат. Но по някой път е проблем, когато куката не може да го хване заради голямата стръв. Даже намаляваме от стръвта, за да може да се получат нещата. Аз съм с прекалено лека пувка, тази пувка е 2 грама, затова течение трябва да се ползва 3 или 4 грама. По-добре е по-големия грамаж, колкото по-малки. Но сега не ми се губи време, днеска съм само с една въдица експериментално и предпочитам да не губа време, докато все още взимат по някоя риба, да хванеме 2-3 риби и пък след това ще го умуваме. Айде за шиха. Не за шиха, ама пак не ми корна там, където аз искам да ми корна. Айде са типа и капризи. Сега и Боянко ще ни чува, това не е добре. Виж как блъска, добре, че тази въдица е мека. Не знам дали виждаш по това как си тръст си прави от тия скобарски кама. Тия поне седри риби и са тежки ударите. Не са такива трът-трът, а са като кае бум-бум и направо е хубаво въдицата да е много мека, за да може да убие тия... И свири, и въдицата свири, въобще е страшна работа. Няма как да се бърза с тия риби. Сега върви тук в улея, защото тук е... Ама дълбокото върви. Дълбокото върви е тук пред нас в улея и сега тук ще отскубне, защото се оплаши. И гледай сега какво става. Това ще улея. Айде. Най-добре е да го оставиш да ходи където иска. Това нещо много често се случва, че те удари просто късат, но аз много внимавам, защото знам за какво става въпрос. Заради това гора, аз не искам да те губа. Няма как да стане. Малко ще трябва такива по-траперски способности, кава. Какво ще кажа за тази риба? Дали си струваше това вадър? Сега това е над кило и половина, обаче ако обичаш. Браво, бе, Валка. Интересно, ти нали? Ти къде, бе? Его, бе! Общи линии риболова по реката и по тази и по другите реки е свързан с това, че нали, би трябвало да си намериш място на реката спрямо различното ниво, защото реките особено в днешно време имат много си менят нивото, защото има по тях централи, всеки такива заправяне на токи, водата се мести с по половина един метър даже вертикално. Тук на Струма няма чак толкова голяма денивилация, но все пак на Лобош направиха един вец. И тук също играе вече водата с 10 см, което също е проблем. Откакто направиха това нещо, риболова вече не е целодневно. Или е примерно преди обяд, или обикновено след обяд. Днеска времето е мрачно, ловиме преди обяд, което аз прямо, нали така, горе-долу от години, тази преценка, която имам от опит, съм преценил, че рибите се ловят от 1-2 часа нататък по-добре.
но днеска пък може да е различно. Пак казвам, зависи от нивото на реката и така нататък. Това дали има някой да ти прети? Да, то винаги има кой. То като няма никой на реката, един да доведеш и той може да ти е достатъчен. Ама то май той да доведе. Е, то път, да, е, нали ти ни доведе и двамата? Е, аз съм шофьор. Хвана си белята. Ама тя и нивото, като гледам, не е мръднало, даже нивото от ОД, знаете ли, че се е покачило малко. Нивото е мръднало, ама съвсем малко, аз да е там по това дърво, дето е във водата, се ориентирам. Когато съм тук, защото го знам, това дърво е много старо, там да седи във водата и го знам много добре. Като дойдех, беше една идея, като че ли повече се показваше. Тук, ако тръгне водата да седи още малко и въобще не става за риболов, трябва да се мести. Ами ако се... По принцип на това ниво е великолепно место. Но качи ли малко, повече вече то район тук нагоре и това го забри. По-скоро горното е тук над храстите ще става. Добре, що сега така изместих ли сега някъде? Да, е тук са, е тук са. Тук си им иска да кълват от шубе. Тук са, е човек, знам какво правят тия риби. Тия риби има живота, е тук се качат, средата е плитко, седат там. Как се изплащат, влезат по колулия в дълбо. И тук живеят. Как спадне реката, избисти ли няма да тако. Горе къде е най-дълбоко и долу къде е най-дълбоко се забиват и няма лова, не разбираш. Такава ли е водата, от тук няма, няма помръдване. Ето тук на купчините след обед, ако останем, ще видиш какво ще е риба. Защото ще почнете да играте там пред купчините. Там долу, дето беше и усечалка. Федет беше и усрещу него, бе е там на купчините. Е там, къде ти покам. Трябва какво му отреща? Не, там просто почва да играят в средата риби. И даже като няма хора, играят в купчините. Не, ми задържа това. Държи, това Сафи ще лежи. И като го дръпна, това веднага го дига във въздуха, разбираш? Защото голема, тя е малка пуфка. Да върви краката напред. Да, да види, да, иска ми да върви. И интересно обаче иска да е така някой път да му, е така да му лежи, да му усмеяш, да му задържиш, да я впусне, да я спре, разбираш? Е, да, бе, знаеш каква гадна риба това. Трохата. Нема и те, сега вече спреха да кълват. Наплашиха се жестоко. Повърви ми, тук не има само 3-4 риби. Да. Оп, нещо стана там. И шо не стана закачка. Не са 3-4 риби, бата. Значи и отсреща му фанем риба, не ти казах къде. На тази вода топ место е там. Между другото, за висока вода, ако мръдне малко още водата да качва, оттатък е по-добре. Не, няма да качва, виж, че седи. Ими като седи, е тук и ако искате един е там в храстите и... Да фърлям, аз въобще не съм валил. Абе как бе отгоре над храстите, уния дето беха с първото фърляне риба фанах. Номер е наш кой да си ги изчакаш, ще в един момент, като си фърлиш, не фърляш много, фърляш малко и в един момент тия риби... Те са там, разбираш, просто в един момент ти кълве неква риба. Логиката е точно така, че трябва да ги изчакаш, защото иначе... Е, сега тук мога да дойш и да фърляш 2 часа и да кажеш капо, няма нищо и си тръгнеш. А те са по 2 кило дълго седат и много трудно решават да кълват, разбираш. Обикновено реагират от начало, като ми се фърли хляб, по-малко. Това ще си после вече, като ти да прави спират да кълват на плащата и няма хляб, няма на хляб. Разбираш? И това до кога продължава? Тук като стане минус 7, 8, 10, край. Избистря водата. Ако миналата година както имаше лед, ако има лед, е тия същите риби слизат там долу във жира, от една страна и ще отидем и ще ги ловиме. Не, не, над моста. Под моста не стана нищо. Под моста, бате... Ставаше преди време. Ставаше кога едно време идвахме, помниш? Ама сега там е бързи и е пълно, и плюс това там много дига чум от тия... Там е, те там чупат камъни, там е жестоко. А тук колко най-много риби си хващаме? Тук ли? Ми фащал съм за един час 5-6 риби. Е такива. Ма ти говоря за един час. Да. Обикновено това е между 4 и 5. Добре, това имаш три калванета, едно след друго. Да, и се наплашва. Защото няма никой по река. Наплашва се, човек. Какво ти кажа? Не е гаранция, че и долу как след ще фанеш, разбираш. Да. Значи, тук в момента е пълно с риба навсекъде. Няма место, където да няма ескобар. Ловил съм тук, накъде и да погледнеш, няма место да не съм фащал риба. И там съм фащал, знаеш, там снимахме филмът. Да. Помниш много добре колко риби фанахме тогава. Mm-hmm. Това не са риби да фанеш такива по 300 грама сковари, по половин кило да хванеш един живарник. Не искам да ти дойдат на захранка
и да ги биеш с захранка по главите и да кълват на Рома. Беше така едно време, помниш? Да, да. Ма той сега горе-долу е така, е тук надолу по железница, не е ми по крупник, ма е такава схема. Е, не е баш така, ми... захранка, чак не ги биеш. Виж са, аз нямам нищо против, ако искате. И така или иначе, тук свършихме много ценна работа. Видяхме, че тук има риби, трофейни, ловихме ги, ако не ви харесва. Аз нямам нищо против. Мене ми харесва навсякъде да съм е тук на реката. Мисълта ми е, че аз моя багаж, понеже имам много опит и го сбъм за точно за 2 минути. Аз не съм разпъл. И съм в колата. Така че аз не съм ви проблем. Решавате, тръгваме, няма проблем. Аз съм за даже да лови на някое место, което не знам, ама по кое не го знам. В момента, ако фърлиме фидер, ще имаме страшно голям успех. Но нямаме фидеристи тук между нас. Еми, за съжаление, с нас е шефа на федерацията по фидер, ама не си носи тъкъните. Верно ли? Ми, така като гледам, си сменил специалността. А за какво му си е забил тази болонеза между ръце? Ми, упорства да фане риба на плувка, за да докаже, че това не е всичко, което... Това викаш, умръзнати тоя посен риболов на фидер. Ти започна да ловиш на плувка, аз пък тази година обърнах внимание и на фидера като никога. То е разнообразно. Не е лошо човек да опита от всичко. Нали, зависи кое ще му хареса. И накрая отново искам да ви подсетя. Тинг абонамент. Тинг кабанката, за да може всеки един път, когато ние пуснем ново видео в YouTube, то да стига веднага до вас.